بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Скъпи брати и сестри мусулмани, месец Шабан е предвестник на месец Рамазан. Шабан е месец, в който Мухаммед алейхиссалату ассалам е говял най-много уруч след Рамазан. Шабан е месец, в който мюсюлманите се подготвят за Рамазан, тъй като Рамазан е месец, в който мюсюлманите очакват милостта и берекета на Аллах Субхана ва Тааля. За да посрещнат този берекет е необходима подготовка. Подготовка за това хората да свикнат да говеят, хората да свикнат да правят ибадет на Аллах Субхана ва Тааля през деня и през нощта. Нощта Берат може би да се нарече генерална репетиция за нощта Кадр, тъй като нощта Берат е в месец Шабан и нощта Кадр е в месец Рамазан. Берат е нощта, в която Аллах Субхана ва Тааля дава берекет и предопределя това, което трябва да се случи на хората. Нощта Берат е нощта, в която Аллах Субхана ва Тааля се обръща към всеки с зов да направи ибадет, да направи тълбе, да иска напътствие от Аллах Субхана ва Тааля, за да може дуата на хората да бъде приета. Да направим репетицията в тази нощ и като цяло репетицията Рамазан в месец Шабан, за да сме готови, за да се подготвим и най-вече да подготвим сърцата си за посрещането на Рамазан. Нека да направим всичко, което е по силите ни, да посрещнем и да изпратим с достоинство и чест месец Шабан, за да може той да бъде наистина добър предвестник на Рамазан, за да бъде наш защитник в Киаметския ден. Аллах Субхана ва Тааля е този, който отваря сърцата и душите на хората. Аллах Субхана ва Тааля е този, който дава напътствието. И ние искаме само единствено от него да даде напътствие на всички хора, за да вкусат сладостта на ибадета. Аллах Тааля да е доволен от вас. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракату.